Част втора от прогнозите за Шампионска лига последния кръг, като първият матч е между Наполи и Челси. Двата отбора са на коренно различни позиции. На Челси им трябва 3 точки за да останат в осмицата, на Наполи им трябва 3 точки за да влезнат в плейофите, но Конте и Шампионска лига не вървят ръка за ръка. И предполагам, че всъщност тук може да търсим Хикс-2. Бенфика на Мауриньо посреща бившия му отбор Реал Мадрид, като дори 3 точки не гарантират нищо за португалците. Реал Мадрид вече се класираха, обаче ето този хубосник Ембапе търси 33-я си гол от началото на годината и 12-я в Шампионска лига, като смятам, че ще го направи, и 3 точки за Реал Мадрид. Талунците посрещат Копенхаген в къщи в търсене на задължителни 3 точки, които да ги изстрелят в топ 8 в турнира. Също може да се каже за Копенхаген, които имат и целта да направят немислимото и наистина да победят навън, но нека да бъдем реалисти, едва ли това ще се случи. Голите за Барселона могат да от абсолютно всякъде и така и смисъл, че се случи. Поне има различни голмайстори и 3 точки за Барселона. Белгийският шампион Юнион посреща Аталанта, които не успяха да се класират за осмина финалите миналия кръг вкъщи и загубиха от Атлетик Билбао. Сега имат всъщност по-лесна задача да спечелят навън срещу Опашкар, само че се си мисля, че и тук ще се издънят и ще загубят матча дори. Смятам, че всъщност белгийците ще шокират и ще победят Аталанта още утре и това ще означава бараж за тях. Абонирайте се за канала и харесайте видеото, за да не изпускате повече такива анализи и прогнози за бъдеще. Чао!